И какво става, хора? Аз съм Наско и днес ще играем... Не знам какво ще играем, утре ще играем в Foot Kill с трима мои приятели. Да, с един мой приятел, аз и той ще играем в Foot Kill. И друг път ще играем... Как да ви кажа? Добрахме името, хора, ако съседи ще ви кажа в другия клип. Та, ако искате да видите другите клипове, можете да... там май някъде беше. Ще го видите. Ето там. Към банката, към другото ми видео. Майко, още не съм свикнал с това. Ето натам и тук отстрани ще има и двата ми клипа, които са от други ден, мисля, и от по-други ден. Съжалявам, че не съм качвал толкова клипове, но какво се прави? Просто не исках да качвам клипове и бях тук няколко дена. И да, хора, subscribe, коментарче и чао и до скоро, ще се срещнем до други моменти. И тук сега тази гадна камера ще взимам нова. Чао, хора, лайк, subscribe и отдолу в описанието ще има всички, как да го кажа, към Facebook ми ще има линк в описанието, Facebook, Snapchat и другите ми, как да го кажа, другите ми такова, напишете ми здравей, нещо такова в това, как да ви го кажа, по Facebook и аз ще ви отговоря. И ако искате ми изпратете покана и каквото искате, там, чао, subscribe и коментарче и лайк. Чао, чао!